Здравейте на всички! Станаха ми интересни коментарите на една публикация, която наистина е неприятна. Все повече се споделя в последните дни. За това как някой е поставил някаква икона до контейнерите, там място, където изобщо няма място за религиозни символи да бъдат поставени. И така, много с право казаха колко грозно е това, колко обидно е. Обаче, някак си съм сигурен, че ако бъдат попитани една част от същите дали да се изучава религията в училище, след същите коментирали ще има такива, които ще кажат да не се изучава. Искам да попитам, защо да не се изучава? Може да се изучава просто като предмет между другите. Какво лошо има в това учениците да знаят за ценности, да имат някакво познание, някакви познания за религиите, за това какво учат. Даже и без изпитване. Просто един допълнителен час, който да замести или да запълни часовете на класа. Помислете и дано наистина да има единност в обществото и да може да се въведе изучаването на религията в училище. Ще бъде полезно за всички.